Уважаеми петли симпатизанти, Глас народен отваря листите си за кандидати за кметове и общински съветници в общините, в които няма изградени местни структури. Там, където партията има създадени структури, желаещите да участват в изборите за местна власт могат да се включат в листата след среща с представителите на местната структура и одобрение от тяхна страна. При установяване на конфликт на интереси с управата на местните структури, кандидатите могат да се обърнат директно към ръководството на партията. С всеки един кандидат ще бъде проведена лична среща, както с членове на изпълнителния съвет на Глас народен, така и с председателя на партията. Желаещите могат да изпратят автобиография с снимка и телефон за контакт на адрес. Крайният срок за подаване на документи е 28 февруари 2015 година, а изборите за местна власт ще бъдат октомври 2015 година. Така че успех!